Здравейте, включваме се с теглянето на жребия за Чемпионшип и Премиер Лиг на летния турнир. Ето ги поставените отбори, както и непоставените в поток Чемпионшип, който ще теглим първи. Отборите нареждаме един след друг тук на фазата на осмина финалите. Ще теглим един по един отборите, като единственото условие е да не са в една група, така че да не губим време. Започваме с първия поставен отбор. Това е отбора на Мики Маус. Мики Маус застава в горната половина на жребия. Кой ще е негов съперник? Отбора на гражданите нямаме съвпадение, така че гражданите излиза срещу Мики Маус. Следващия отбор от поставените. Отбора на МФК Лос МС. Разбира се, това е поток Чемпионшип. Лос МС ще играе срещу точно ли е срещу Лафория Перник, само да погледнем има ли съвпадение. Не, Лос МС не са с Лафория в една група. Сега ще изтеглям отбор. Тима на Селесао София. Срещу тях отбора на Dream Team, нека да проверим. Селесао София и Dream Team не са в една група. Пред към преполовяването на жребия. Отбора на Лос Чес бе изтеглен. Отбора на Лос Чес ще играе с... Сега ще разберем с кого. Отбора на Спарта отново нямаме съвпадение. Така, към следващия изтеглен отбор. По 4 отбора остават. Следващия изтеглен отбор е Пичагите. Срещу тях да видим кой ще се изправи. И тук нямаме съвпадение с отбора на Каше Лейзър. Или просто Каше, доколкото разбирам, че обичат да им викат момчетата.
Селска армада. С кого ще играят перничани. Тук вече трябва да внимаваме наистина да няма някое пресичане. Фека штуките. Тук нещата се разминават. Сега отбора на Селесао. Знаете, имаме и Селесао София. Също Селесао, РМФ или LCT 2007. РМФ, между другото, не може да бъде в една група с Селесао, защото двата отбора играха заедно, така че РМФ ще отиде в следващата група. И така ще се върнем, за да изтеглим и GT2. Който да отиде с отбора на РМФ. LCT 2007 ще отиде с отбора на Селесао. Ето ги и двойките Мики Маус гражданите, МФК Лос МС Ла Фурия, Селесао София Дринк Тим, Лос Че Спарта, Пичагите Каше Лейзър, Селска армада ФК Штуките, Селесао LCT и GT2 срещу отбора на РМФ. Правим кратка пауза и след малко продължаваме с поток Премиер Лиг.